Здравейте на всички били такива са сигурни, днес ще направим сравнение между Fraps и Bandicam. На R-Factor Fraps беше много добър, държеше постоянни 20 FPS, докато при Bandicam беше малко, не доста по-зле, около 13-15 FPS. Наличието на други коли стана интересно, тъй като в началото Fraps беше някъде около 13 FPS, после 13-14, после обаче се стабилизира на 15-17 FPS, който също е доста добър резултат. При Bandicam нещата не бяха толкова добри. Стоеше между 9 и 11-12 FPS, а дори в момента 13, което никак не е добър резултат. При Underground 2 Fraps отново показа много добри резултати, като стоеше между 15 и 20-23 FPS. Тук вече нещата обаче стават много зле и, както каза учителят по математика, пълна трагедия, защото разликата просто е много голяма между Fraps и Bandicam точно при Underground 2. Когато сте на състезание и записвате, тук всъщност резултатите са по-близки, колкото при другите. Отново обаче с предимство за Fraps, след като не прави рекордни стойности, но все пак на точно на тази писма, която съм снимал, винаги доста се претоварва машината, така че едни 15-17 постоянни FPS не е зле. И когато си карате свободно, има голяма разлика между Fraps и Bandicam, то тук вече нещата задобяват. Тъй като едва можете да оцелите оборотите, които да включите. Въпреки че на записа виждате постоянно Perfect Shift, това не е важно, но наистина за сега Fraps води много уверено. Тук за мен беше голяма изненада при F1 Challenge 9902. Също забравя съм сложил логото на Fraps, за което се извинявам. Много по-стабилно снимаше абсолютни постоянни 25 FPS, което е страхотен резултат. Нито за момент не пада под 23 дори. При Bandicam пак си бяха постоянни FPS-те, обаче кадрите секунда, поставите, но не около 20, ами 11, което е огромна разлика и тези 10 FPS може да бъде взимането на първия завой етап. Трябва. Демоничите на други коли съм тествал само Fraps, тъй като след доказаните резултати от Bandicam не бях много надежден. Отново стабилно и много добро представяне за Fraps. Това беше това видео. Ако ви харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се, споделете клипа и чао до следващия път. Harto de que si por mí fuera aguanta friolera, harto de sentencias crecederas que siempre se superan.